написала нещо такова. Четете. Конвиен, което означава колко пари иска. Момче, стига пешно, няма да правиш неприлични. Ама аз се подсмейте за вито. И тя написала милия. Ай, да, много скъпа, бе. 1000. А той написал такова. Ще се спазарим. Той казал много. Буку. Съжалявам, Съжалявам много, да, но ще знаете. Буку, че много пари иска. И тя написала, казала така. 7, което означава 100. И тя казала така. Bien, което значи добре. Окей, добре. Нали? Така. И тя попитала следното нещо. Зачертала тук. Това означава къде? Къде да отидат? Къде? И той зачертава това нещо. Знали да я? Къде отиват? Отиват в тоалетната за 100 лева, 100 франка. Вижте тук, какво става? То като после няма спиране. Да,